Всеки ден, всеки час, непрекъснато се води битка. В борбата с престъпността ние използваме всички средства на закона. След всеки удар на МВР, начало на битката са винаги прокурорите. Съдебният район на Благоевград има специфики, които се определят от неговото географско положение. Две граници с Македония и Гърция, главен път Е79 и няколко туристически центъра определят динамиката и структурата на престъпността в региона. Населението е около 340 хиляди жители, но според статистиката, само района на Сандански ежегодно се посещава от над 120 хиляди гръцки туристи. Прокуратурата е съставена от окръжна прокуратура и 5 районни прокуратури. Благоевград, Гоце Делчев, Разлог, Петрич и Сандански. Общия брой на прокурорите е 62 по щат, в момента 55 заемат щатните бройки. В района на Благоевград и самото месторазположение географско с 3 граници определя криминогенния характер на извършените престъпления в този съдебен район. Елия Танасова е в системата на прокуратурата от 1992. Започнала е като младши прокурор в районна прокуратура Петрич, била е районен прокурор на Сандански, а от 2005 година е прокурор в окръжна прокуратура Благоевград. Занимава се с разследването на едни от най-тежките дела – тези за убийство. През миналата година окръжният съд на Благоевград постанови първата присъда за поръчково убийство у нас. Ако това е повод за гордост, можем да се похвалим, че миналата година в окръжен съд Благоевград бе постановена присъда за поръчково убийство. Случаят действително е много интересен и следва да бъде споделен не само защото ми се струва, че имаме осъдителна присъда за точно такова убийство, а и поради това, че от извършване на престъплението до постановяване на осъдителната присъда на първа инстанция се достигна за един период от време по-малък от 3 години, като се вземе предвид и досъдебното производство и съдебното производство в окръжен съд Благоевград. През 2004 година, през месец октомври, в района на град Гоце Делчев става пътно-транспортно происшествие с 2 смъртни случая. Единият от пострадалите, който загива, е син на известният в Благоевград така криминално проявено лице Георги Димитров Тодоров, повече известен с прякора Гурвата. Неговия син загива. Нормална е мъката от загубата на сина на една млада възраст, но у Георги Тодоров, независимо от предприетите действия срещу водача на автомобила, образувано е досъдебно производство, водача на автомобила е Иван Бояджиев, се затаява едно чувство за мъст, за отмъщение на древния принцип око за око, зъб за зъб и кръв за кръв. Непрекъснато в средите, в които се движи, в заведения на публични места, той започва да отправя закани и твърдения, че само кръв може да възмезди загубата на сина му, като тези закани и заплахи директно са насочени срещу управляващия автомобила Иван Бояджиев. Иван Бояджиев усеща заплахата и се укрива при приятели в София. Новината, че Георги Тодоров търси вендета за смъртта на сина си, достига и до Росен Медарски, който по това време излежава поредната си присъда в затвора. Какво може да се каже за Росен Медарски? Това е лице почти без трудов стаж. За младата си възраст на 31 години към 2008 година той е бил осъждан 12 пъти с влезли в сила присъди за извършени различни престъпления срещу собствеността, включително и за грабежи, като почти по половината от тях са му били налагани ефективни наказания лишаване от свобода. Тоест това е лице, което е пребивавало и в затвора и въпреки всичко явно наказанията не са имали необходимия поправителен ефект. Излизайки от затвора през 2005 година, той сам
намира начин чрез свой познат отново от затвора, който познава Георги Тодоров, да се срещне с Гурвата и да предложи услугите си. Такава среща се осъществява през месец юли в дома на Гурвата и той директно си предлага услугите да пречука с този груб и типичен за престъпните среди израз Иван Бояджиев срещу заплащане на сумата от 10 000 лева. Гурвата се съгласява с това предложение, като го пита има ли оръжие, с което да извърши убийството. Росен Медарски отговаря, че няма и 2 дни по-късно, при нова среща между двамата, Гурвата му предава пистолет и патрони, за да извърши убийството. Снабдил се вече с оръжие, Росен Медарски започва да търси контакт с жертвата си. Помага му факта, че те се познават отпреди. Ходили са заедно на детска градина, учили са в едно и също училище. Старото приятелство помага за това на 5 август 2005 година, около 23 часа, Бояджиев и Медарски да си определят среща, за да ходят по момичета. Уговорената среща е в района на болницата на град Благоевград. Той не е очаквал да му се случи такова нещо и то от приятел от детинство, с който са делили толкова общи неща, моменти и емоции. Чака го на уговореното място, дори колата е с запален двигател. Той не е угасил двигателя, защото срещата е в точно определен час, преди 23 часа. Росен Медарски с оръжието се доближава и през наполовина сваленото стъкло на шофьорската врата произвежда 6 изстрела спрямо нищо не очакващи Иван Бояджиев, 5 от които в главата на същия и 1 в ръката му, вследствие на които настъпва смъртта му. След това Медарски много хладнокръвно се отдалечава от место происшествието, отива при приятеля си от затвора и му казва: аз свърших работата и го пречуках. Ден след извършване на престъплението, благодарение на добрата работа на криминалистите, Медарски е заподозрян за убийство и срещу него е повдигнато обвинение. Ден по-късно е повдигнато обвинение и срещу поръчителя Тодоров за помагачество. По време на съдебното производство Росен Медарски изтърпява присъда за друго престъпление, 12-та му поред. След изтичане на срока на тази присъда, той е пуснат от затвора и веднага напуска страната. Присъдата му за убийството е постановена задочно. В резултат на европейска заповед за арест, той е открит в Италия, върнат е в България и сега изтърпява присъдата си. Какво наказание получи за убийството? Съдът и прокурорът определиха като най-справедливо в конкретния случай наказанието доживотен затвор. Граничното местоположение на района и множеството чужди туристи обуславят и увеличаването на броя на престъпленията, свързани с трафик на хора и проституция. Голям брой млади жени, предимно от вътрешността на страната, се стичат в курортите, привлечени от многобройните гръцки туристи. Към района се връщат дори гастрольорките от Европа заради високите тарифи от 80 евро на час, негласно установени на пазара на плът. Друга нова тенденция, която се наблюдава, е, че жриците на любовта стават все по-независими, работят без сводници и без да бъдат насилвани. В престъпната дейност като важен елемент се включват таксиметрови шофьори, те транспортират момичетата, намират клиенти, често пласират и дрога. Почти 50 на 100 от извършителите на престъплението са чужди граждани, най-често гръцки. Пострадалите са жени, като през 2008 година имаме една жертва на трафик, която е бременна жена, като близо 1/3 от пострадалите са непълнолетни момичета. Престъплението трафик на хора така има свои специфики и много добре колегите от районна прокуратура Сандански и Петрич са овладели специфичните моменти от процеса на доказване, което е довело до постановяването на осъдителни присъди по всички внесени в съда досъдебни производства.
Неотдавна на международна конференция за трафика на хора бе посочено, че Сандански вече не е град на произход, а град на дестинация. Разрастването на проблема проституция доведе до там, че колеги нарекоха Сандански Син Сити, град на греха. Как приемате това, че казват на Сандански града на греха? Мъчно ми е да го чуя, защото за мен това не е добър етикет. Всъщност Сандански е много красив град. Много усилия полага и полицията, и прокуратурата, и съда в борбата си срещу престъпността. И аз съм убедена, че не само в Сандански има проституиращи лица. Че такива има и по всички курорти в страната, какъвто курортен град е и Сандански. Така че не бива да се поставя този етикет, защото ще се спрат туристи, които искат да дойдат и да починат в Сандански заради въздуха, заради минералните води. И някак не се ли чува, не знам, но нашата прокуратура и нашата полиция много сериозно работи по този проблем. И имаме, мисля, най-много дела, приключени с влезли сила присъди. Осъдени са много лица за такива престъпления. И непрекъснато се работи. Санданският районен съд с присъда номер 82 от 30 април 2009 година в името на народа и дословно законни доказателствата присъди. Господин съдия, днес беше поредното дело за трафик, което гледате тук в съда в Сандански. И да ни кажете, това очевидно е проблем. Как работи съда, как работите съвместно с прокуратурата точно по този тип дела? Действително правилно отбелязахте, че това е една от поредните дела, които Районен съд Сандански е приел и разгледал. За така съжаление или не, нашия град е курортен град, посещава се от множество туристи, включително и чуждестранни, като преобладават гръцките граждани. Имаме немалко дела. По памет ще ви посоча, че за около 2 години Районен съд Сандански е разгледал и постановил крайни съдебни актове, може би за повече от 100 случаи. Прокуратурата и съда в Сандански прилагат челен опит не само по отношение на проституиращите, които получават присъди по член 329 от Наказателния кодекс, за това, че в продължителен период от време не са упражнявали обществено полезен труд и за доходи по неморален начин, но и по отношение на потребителите на услугата. Клиентите носят отговорност по член 159а за трафик на хора. Така, например, с условни присъди и глоби са се здобили група гръцки младежи, решили да организират ергенското парти на свой приятел в Сандански. Полицията задържала цялата група, включително младоженеца и кума, заедно с поръчаните проституиращи момичета. Започнахме да преценяваме, че в крайна сметка фактът, че едно лице приеме в хотелската си стая или на друго място друго лице, за да се извършват с него развратни действия, то този пък клиент всъщност осъществява изпълнителното деяние приемане на лице с цел да бъде използвано за развратни действия. Първият случай ни беше стресиращи за нас, защото аз тогава задържах лицето, притеснявайки се дали сме прави. В понеделник, както обикновено, в петък вечерта ги установяваме, в понеделник делото вече е в съда с споразумение. Когато се внесе първото дело по този текст по отношение на клиента, сред съдиите също имаше едно много сериозно вълнение най-малкото и всички тогава се събраха, за да обсъждат дали това деяние е престъпление или не. Слава Богу, тогава наделяло е мнението, че е престъпление. Ние от тогава вече сме спокойни и сигурни, че не просто си мислим, че това деяние е престъпление, но и съдът го потвърждава и от тогава наистина този тип престъпление изключително бързо, лесно и безпроблемно се приключва. А какъв е механизма общо взето? Момичетата тук си наемат квартири или те работят в хотелите или си имат сводници, които... Как се работи точно? В различните случаи е различно. Имаме случаи, в който пострадали от трафик на хора са 2 малолетни деца. Едното на 12, другото на 13 години и 9 месеца. Това са 2 момиченца, които живеят в семейна среда, която приема, че проституцията е нещо нормално. Клиентите отиват в дома на тези деца, оставяли са храна,
и напитки на родителите и са вземали момичетата, където в различни хотели са ги водили, за да ги използват за развратни действия. Те нямат сводници, освен собствените им родители, всъщност, които разрешават всеки път, когато дойде съответният клиент, децата им да отиват да бъдат отвеждани в съответни помещения, понякога не е хотели, а съседната стая, за да бъдат използвани за развратни действия. Такива две момичета, те са жертва на трафик по общо наши 4 дела. Всички са приключили, иначе с осъдителни присъди. Едно от тях, едното дело, наистина беше много така потресаващ случая, защото това 12-годишно, 13 вече, годишно момиче заявяваше първоначално, че е жертва на трафик. Впоследствие, по време на разпита и пред съда, каза: аз го обичам. Аз всъщност съм много щастлива за това, че той идва всяка седмица от Гърция да ме води на различни места. Той ми е обещал да се ожени за мен. Разликата във възрастта на това дете и на гръцкия гражданин е 50 години. Много красиво, симпатично момиченце. И, значи, идвайки той от Република Гърция, всеки път, няколко пъти се установи, че той идвал тук да консумира и да извършва сексуални действия с нея. И забележете, и носил кукли, купувал е храна, хранил е, давал е куклите и след това е завеждал в един крипътен мотел на главен път Е79. Така че обществото да решава и да преценява иска ли легализиране на този проблем и оттам да ликвидира проблема или да се води борба с по-кардинални средства. Аз лично смятам, че не бива да се легализира проституцията в никой случай, защото това означава да признаем, че едно неморално поведение може да бъде източник на доходи. Ценностната система, моята поне не допуска поставяне на такава дейност в рамките на един